За скъпоценен камък. Доста е голям. Това 160. Трябва да има един перидот. Скоро ще ходя до Германия. Там съм си уредил среща с саплайера. На чист български саплайер. Имат по-специални камъни, които отговарят на това, което аз търся. И ще отида на The Munich Show. Ще има 50 000 човека, фирми, които ще показват скъпоценни камъни, бижута. Това е една от последните пратки, които ще играят по търгове. Излиза много скъпо и не искам да си натоварвам клиентите по този начин. Освен ако нямат специфично търсене, където не можем да го намерим никъде другаде. Какво е това? Това е сертификат. Интернационалния гемоложки институт, доста уважавано място. Задължително всичко да с сертификат, защото някой ще каже, той прави в Китай, но той камък е от това стъкло, отбира и не знам какво. Така е затворен от лабораторията. Уоуз. Да, това е голямо камъче. Супер ярък цвят, дори инклюзиите са му красиви. Както са си го извадили от земята. 9,61 карата. Вадим везната. Даже повече. 62 карата. Ако ти е интересно какво ще правя с този нов камък, може да ме последваш тук в Instagram. Ако се чудиш какво е това на пръста ми, ще кача YouTube видео, където обяснявам много неща, които не съм показвал до момента. Изключително много работа съм свършил задкулисно. Просто не сте готови. Това е.